Така, от името на Обединените патриоти, ще ми позволите, ние преди 3 години се събрахме, за да не допуснем ДПС отново във властта. Ние може да имаме различия, може да сме много различни, може да имаме стари разправи, но ние не сме глупаците, които ще върнат ДПС с БСП във властта. Никакви обещания. Финансовият министър е част от политическия съвет. Тройната коалиция, в което един ви говори за чипа и не може да го разберете за кой чип става дума, друг ви говори за някаква заедност, третия ви говори за някаква джендерска култура. Ние сме емоционални. Да, властта от време на време изпада в подобни емоционални състояния, но по-добре е, когато ние дори публично си поставяме проблемите, за да може обществото да разбере какво иска всеки един от нас. А не както беше тройната коалиция, ДПС, НДСВ и БСП, 4 години, общи приказки и нищо съществено. Така че въпроса не, че не сме дали думата на господин Симеонов. Той пожела, когато задете въпрос, ще ви отговори. Ето, да, ние сме различни, но сме едно цяло. Това е истината. Искам да ви кажа, че няма да отговоря на тенденциозен, обиден, бих казал гаден въпрос. Що? Защото ви с този въпрос внушавате, че управляващите в момента, управляващата коалиция, регулира отношенията си чрез пари и чрез финансови податки. Много съмнителен. Абсолютно съмнителен, почва да ми писва вече. Разбирате ли? Така че, така ще отговоря на вашия въпрос. Ако има някакви други въпроси, бих отговорил. По-нататъка нямам намерение да отговарям на тенденциозни въпроси. За съжаление, с такова медийно поведение, не само вие, а и голяма част от вашите колеги, буквално съсипват ежедневието на българина, от сутрин до вечер внушавайки му, че всички са корумпирани, че всички са гадови, че всички трябва да бъдат изметени. Извинявайте, обаче, аз лично съм тук със своето име, със своята биография. Ако нямате факти за корупция, за каквото и да било, за каквито да било злоупотреби, просто не взимайте думата, не задайте ще такива въпроси. Това бих ви посъветвал. Вие сте като гузен, не гонен бяга, аз не съм ви обвинила в нищо. Господин, Господин Цветанов, моля ви да отговорите. Отворихте вратата. Моля ви да отговорите. Става дума за... Не, става дума за следното. Казвате, че за момента има само задействана процедура. Няма задействана парламентарна процедура, само оставки. Има ли ход назад? Има ли ход назад? Връщане на тримата министри. Моля ви, нека там, моля ви. Къде отиде господин Симеонов? Няма да е коректно към останалите колеги. Само ще заявя и ще повторя по-специално. Темата ще бъде дискутирана в понеделник, когато ще имаме отново коалиционен съвет и там ще разговаряме персонално за всяка една от подадените оставки. Към настоящия момент няма стартирана процедура по коалиционното споразумение по точка 6, където е записано кога трябва действително да се търси това съгласуване. Съгласуването ще бъде направено в понеделник, когато вече ще дадем ход и на процедурата, която е свързана с правилника за организация и дейността на Народното събрание и на Конституцията. Дали нямаме министри в оставка, така ли да разбирам? Имаме министри в оставка, но нямаме стартирана процедура, която да е с влизане на предложение в Министерски съвет за промени на състава на Министерски съвет. Моля ви, Обединените патриоти, кажете дали вие, дали Валери Симеонов отегли искането си за освобождаване на председателското място от страна на Волен Сидеров? Аз мисля, че бях достатъчно ясен, всички бяхме ясни. И господин Цветанов го каза. Днеска ние обсъждахме механизма, по който тези оставки са подадени и вътрешно коалиционните отношения. Разбира се, и аз, и господин Сидеров, и господин Симеонов изразихме становищата си по отношение на всеки един министър персонално. Но както ви каза господин Цветанов, по отношение на министрите подали оставка, ще бъдат разгледани техните оставки персонално, това ще стане в понеделник. И това е записано в член 6. И точно така. Член 6 на нашето коалиционно споразумение е фиксирано, че обсъждаме промените. Колегите от ГЕРБ, чието министри са подали оставка, това е тяхната квота, не са предложили нови предложения. Следователно, промени няма, които да бъдат обсъждани.
Ще обсъдиме в понеделник първо, необходимо ли е първия, втория, третия министър да бъдат оставка. Евентуално, ако колегите от ГЕРБ имат предложения за всеки един от ресорите персонални, ще ги обсъдиме и тогава заедно ще вземем решение. Всичко мисля, че е повече от ясно. Затова, за да не ви губя повече времето, да ви пожелая приятна вечер и ви благодаря за търпението. Господин Сидоров, вие оставате ли начело на парламентарната група? Оттегли ли? Такъв въпрос не е обсъждан и то не е предмет на коалиционното споразумение с ГЕРБ. Мога да ви кажа, че парламентарната група на Обединени патриоти има своя председател на парламентарната група и той се казва Волен Сидоров. Благодаря.